Свети Киприян е един от най-видните представители на Търновската книжовна школа. Роден в България, но става една от най-влиятелните личности в православния свят и достига до поста митрополит на Киев, Литва и цяла Русия. Наричан в Русия българинът от Търновград, той играе огромна роля за запазването и разпространяването на българската книжовна традиция в Русия след падането на България под османска власт. Свети Киприян е смятан за един от хората, помогнали за духовното обединение на руските княжества в един много тежък период от историята им. Затова той е почитан като светец и в България, и в Русия. Тук в двора на кирилицата, където се намира единственият му бюст паметник в света, на табелката под него ще видите известна фраза на един от най-големите български средновековни писатели, духовници и учени Григорий Цамблак: "Нашето отечество го роди, а вам Бог го дари." Изработен, разбира се, от Александър Миронов, известен руски скулптор, художник и преподавател в Московския художествен институт, една от най-престижните художествени академии в Русия.